Малкият Онур е трето поред дете в ромското семейство. Родителите са безработни, а мизерията е отчаиваща. Роди се недоносено вкъщи, тъй като имат крайно лошо битови условия. Нямат тоалетна, нямат ток, няма вода, няма до тях път. Никой не може да каже със сигурност дали синените по тялото на починалия Онур са от нанесен побой. Детето е преживяло 1 година в социален дом. Върнало се вкъщи с влошено здраве. Баба му показва нагледно как Онур се е държал неадекватно, след като се е прибрал от дома. Иначе, като взехме от болницата, се на прозорците, на леглото, на диваните поудареше от главата, не иска да се храни детето. Майката обяснява, че детето е починало докато го е къпела. То влегена вемал да го мие, то се стресне веднъж. Тя го като хвана на греб на детето, бяга в комшите там, до съседите там. И там вече детето още живо. Като видял тебе мъж, вика, умира ли, какво стане в най вика, то като някой гъш направи детето. Не може, вика, майко да лъжа. Както съм го направил, да казвам нарочно, че съм ударил. Не съм ударил, вика, майко. Образувано е досъдебно производство за изясняване на истината за смъртта на малкия Онур. За ТV7 от Любен, Любомир Добрев.